Това става ти пичове и днеска само едно за вас отново непознато място, но тук за първи беше пуснато Днеска Черешка Що побърка точно за една минута. Днеска правим обещания Q&A въпроси и отговори за вас. Вие зададахте, има над 1000 коментара, така че да се захващаме най-интересните, най-не задаваните до сега въпроси за мен и за Томито. Ще отговорим естествено. Най-му петия петуни. Как решите да направите черешката? Ето го, човек. Това е петия петуни. Не така. Главният виновник за черешката. Значи, как решихме да я направим? Накратко. Накратко, имах нов инструментал, те имаха нужда от песен, дадох ми инструментал, дадох ми текст и направих песен, което вече има над 3 милиона. И някои хора не са доволни от този факт. А диджей Халил, имаш ли си гадже на колко си послепи си страхотен? Това не знам дали става въпрос за мен или за него, затова ще говорим и двамата. Аз и нямам моя приятелка, на 18 съм, почти без един месец и мерси. Така че в момента нямам и много време да ти кажа за приятелка, но пък не бих казал едно рамо. До мен е женско. Аз нямам гадже. Аз съм асексуален съм. Аз съм. Аз съм пас. Било ти играеш? А? Било ти играеш? Зависи на какво. Ме, можеш ли да играеш? Мога. Сериално? Да. Християн Данчев, кой е по-добър да измисля текстове? Томето или Скандал? Диджей Дончо. Скандал. Значи, това аз не мога да кажа. Това трябва да кажете вие. Така че, вие си преценете кой продукт е по-добър. Харесвайте бомбона! Браво, точно така. Ти си бонбон, ти си бонбон. Подводяваш ме да знаеш. Ти си купон, ти си купон. На който искам да отида знаеш. И шереш. И скоро пускам нова песен. Yes. Момето скоро пуска брутално парче и искам голяма подкрепа, така че всички искам да се абонирате още от сега с паузират, значи още сме на трети четвърти въпрос. Спирате, пауза, долу има линк, цъкате го, абонирайте едно червенко, абонирайте се, връщате го да доглеждате клипа, иначе ви се разсърне и повече няма право, кой не е, защото ме интересува човек. Баба, та на Перси, на Баба Арми, пита, Томето човек ли е? Аз съм роден в Египет преди 5600 години, в село на такива заможни земеделци. Да кажем, че съм полубок. 5000 години по-късно едно момче на име Юги открил тайната на хилядолетния пъзел. Да, точка. И веднага са отучили древните магически енергии. Съдбата му била да... Това човек, това ми звучи като някакъв мега натурсно хипи, разбираш си. Да, почва. Али човек, не забрах как служих малките деца да им взим карта така. Чок, ако беше изоставен на остров и можеш да вземеш двама човека и два предмета, какви биха били те? И сега, ти си на самотен остров. Ти си мъж. Няма да таковаш на кокос и орехи майна. Сигурно взимам две жени човек. Аз това. Взимаш две жени и два предмета. Един предмет знаеш къде ще бъде. Един белезници и един къмшик. Ето. Ние носи ще вода. Значи един белезник ще вземеш задължително. Мога да бъде за палмите. И ще вземеш един ноше вода. Учим го стил, стил Кристиан Чарли Танец на ния камерата. Защото нямаш къде други интересове, той нали така се държим и не реакция. Въпрос за Томито, ще правиш нова песен. Да, тя е готова. Скоро излиза. Направо ме направи на маймуна. Предизвикаме да покажете снимка на приятелката си. Оф. Не иска да разкривам. В смисъл, знаете, че това си е лична информация, но по принцип... Айде сега, нали си наши и ваши. Ето. Да фокусира само. Мисля, че се допадаме. Да. Това е моето. Deal with it. Томе, би ли направил клип, как правиш един твой инструментал? Като на черешката, там... Чакай сега. Томе, би ли направил клип, как правиш... Аха. Ще правя клипове такива, как се правят инструментали, как се прави абсолютно всичко свързано с музиката. Изобщо не знам дали ще ви е интересно да гледате, ама ще ви го направя, защото съм пич. Ти ли си обработвал живота, защото беше казал, че друг ти ги обработва, дано кажеш въпроса ми. Ето, казах въпроса ти. Кой съм казал, че ми обработва видеята, това не си го спомня, хубаво да ме фокусираш, приятелко моя, но и това сега така. Не знам кой го е казал това, надявам се да си чул някой друг да го е казал, не знам. Аз си обработвам, обработвам съм всеки един клип хора, който може да видите на моят канал, включително и този. Така че нямам човек, на който плащам да ми прави видеята или да ми прави картинките. За картинките особено ми е също по-специална тема, защото по някой път вие си мислите, че
е прекалено добра картинка и съм платил някой да направи, пък всъщност с всяка една картинка си я правя на Photoshop, хора, просто с всяка една картинка израствам и ставам по-добър, което съм нормално вече 3 години и нещо се занимавам с това и мисля, че почвам да ставам доста добър правител на картинки. Мога да видите последната на Journey. Между другото, цялата, която е на цялата поредица на The Journey, ще... Абе, ще ви хареса. Ако бяхте двамата стомето в Galaxy и ако имахте двамата, ако вие двамата имате 10 лева, какво бихте си взели? Една водка или две коли? Аз лично за 10 лева бих дал 5 лева за цигари и 5 лева за такси до нас. Аз предпочитам да си взема 5 години човек. Зависи кой е баре, кой е в София, влата е 3 пинце. Дженни Кул, чок, какво избира си най-добре на FIFA или да играеш за Реал Мадрид? За Лос Бланкос, за Кристиано Роналдо. Хора, избирам да играя за Реал Мадрид, смисъл, не искам да стана най-добре на FIFA, защото това ще ме доведе към професионализма на FIFA, което мен не ме влече. Така че мен не ми допада да съм про, да ходя по турнири, да... Не ми харесва, разбираш, мен ми харесва. Просто да го правя за удоволствие, вие да си кефите, аз да си кефа. Пък сега ако ме искат в Реал Мадрид, че да направя няколко матча, да му дадат по телевизията, да вкарам няколко гол и ще се върна пак с клипа. Изкара 5-6 милиона, ще се върна. Да, да не. Се преместим в Испания там да снимам от на Бернабел с дрон и от базата и с Кристиано Роналдо там фалове как дим и така. Искам да попитам след песента, промени ли се, имам предвид като самочувствие. Въпрос към тебе. Ами, не човек. В смисъл, че ние не го очаквахме да има толкова много гледания. Първо това, което трябва да отбележим, защото хора, които до сега не са правили такова нещо, почти 3 милиона е нещо наистина неописуемо. Както и да е, въпросът е, че има хора, които дори при 500-600 хиляди се възгордяват и си мислят, че са най-големите, което защо не е така. Ние мисля, че просто както обичам да гледам и както казва Кристиано, фактите и цифрите говорят сами и не трябва да казваш ти някакви такива думи, за да не звучиш някакъв егоист или възгордял. Това, че фактите говорят, цифрите говорят, надявам се, радваме се, че ви допадна, защото явно ви е допаднало. Надявам се и за напред да ви допадат нещата, които правим. И не съм се променил, продължавам се да си бъда същия. Ако ме видите на улица, че съм същия, какъв съм и в видеята, както и обратното. Така че връзката продължава да бъде толкова силна между мен и вас, между вас и мен. В София бяхте уникални. На 30 съм в панира в Лойс на джипа и надявам се там да се вие с много лъг. Май като едно като закон. Казва това. Когато се почувстваш променен от славата, върни се от там, където си тръгнал, преспия на нощта и след това пък се върни на същото място. Рад за това бъде. Да. Аз за това си хубаво след. Чока! Ако живота е игра, малко така, ти беше главният герой в играта, кой би искал да те управлява и защо? В смисъл, кой да ме управлява, който играе играта, защото аз съм главният герой, аз управлявам нещата в играта, просто аз смисъл, аз избирам на къде да ходя и какво да правя. Но по принцип, ще заложа на сигурно, ще кажа Бил Гейтс, да ти кажа. Той да си ме управлява, да си ме веде към правилния път. Примерно. Как искаш да си развиеш живота за напред и искаш ли нещо да се промени? За сега хора мен живота ни върви прекрасно, тази година ми е наистина много натоварена, трябва да си взема шофьорските курси, трябва да завърша 12-ти клас, както съм ви казал, трябва да си продължим с FIFA-та и с клиповете, които те първа започват. Предполагам, че ходим по доста събития, също не мисля да спрем с череща до тук. Така че доста неща са пред нас, надявам се просто да сме живи и здрави, по другото ще си дойде. Как искам да се развия, мисля, искам просто да продължа по същия начин, по който и сега. Просто да един ден се изхрамвам с това, защото това не са нещо, което обичам да правя и мога да го правя постоянно. Нещо, което искам да се промени е, може би, че е време да се появи някое ново момиче в моя живот, но това е нещо, което... Аз искам да кажа. Аз вече имам момиче, с което ми завъртя главата. Има и такива хора, бе. Умни, интелигентни. Има. Не е загубена кауза. Бъдете умни, интелигентни, не бъдете тъп. Учението е най-важно, човек. Дължи. Не са правите хора на интересни в училище и на това да си мислите, че сте просто най-велики там и че сте боговете и цвете на училище и че може да се правите каквото си искате. Реално това е за вас, да сте образовани, да знаете какво следва, да сте една степен подготвени за това, което ви чака и просто да сте интелигентни, да знаете как да се отнасяте и да знаете какви да са ви маниерите с други, придържанието с други хора. Защото не може да се държиш като някакъв простак човек. Просто трябва да имаш манири, трябва да знаеш как да се държиш накратко казано, да не изпадаме в подробности. Чоко Томе! Опа! Кои са били мечтите, кои са искали да се случат, като сте били малки деца? Много искам да знам. И скам се пише с по принцип. Да. Както и да. Моята мечта беше стана археолог. Археолог? Да, исках да попая. Основно. Исках да намирам някакви антики и такива работи. Иска да ходя в Египет, да се да някакъв работи, супер фин, много фин изглежда. Там в гробниците на фараоните.
обаче после, така ма трясна живота и те не е томен, ти няма ставаш какво, защото просто нямаш мястото деца и към България, защото то няма какво се намери. Аз много исках да стана футболист като малък, това ми беше мечтата, като цяло тренирал съм хора доста футбол, просто и на мен така ми се случиха нещата, че просто, абе, явно не съм бил за там. Сега не казвам, че съм бил много зле и затова не съм продължи играя в футбол, просто ми се случиха много такива контузии и всякакви други неща и така ме затегли, че не продължих с футбол, за което до ден днешен ме яд, защото реално аз имам възможност, мога да играя, добър съм, просто в момента вече твърде късно, свърде много неща се взел и да ви кажа, в момента ако трябва да избирам това да стрежа, това всичко, което правя сега и да отида да ставам футболист. Станеш футболист? Ами това е това с Токио, надявам се ви е допаднал, очаквайте много нови неща от нас двамата и като цяло от цялото YouTube комьюнити, защото YouTube се развива, това е най-важното нещо. Искайте това, че хора лайквайте, сабскрайбайте, абонирайте за канала Томето, който ще е долу в описанието, не забравяйте, защото там ще излезе също нова тома песен, която е много, много яка. А пък и по принцип е възможно и за мен да се абонирате и да дадете един голям и масивен лайк. Тук може да го направите, тук мога да гледате приемното видео. Аз бях чаква, това беше това видео. До следващия видео.